Много неща съм направила до сега. Неща, от които съм горда. Гордея се с работата си. Много я обичам. Въпреки малкото заплащам. Заболеваемостта също е много висока. Хронично болните са много. Диабетно болните са много. Имаме си и постижения, имаме си и неприятни ситуации. Още от братата, старшата сестра ни посрещна, меко казано, настръхнала. В момента, в който обяснихме, че ние сме здравните медиатори, искахме да попитаме за какво става въпрос, тя просто се развика и каза, само на вас циганите се правят тия привилегии, само вие сте облагодетелствани и пак сте си такива. И аз нямам пари. Просто, буквално, хем ни извикаха за съдействие, хем от една гледна точка, тя нападна нас. И ние успяхме така да запазим... Аз не успях да запазя. Много е важно здравният медиатор да знае точно какво прави и да го прави както трябва. Да се докаже пред институциите, пред своя работодател, пред своята общност, пред хората, пред общо практикуващи лекари, за да може да работи. Ще се докажеш много бързо, нали? Но ще трябва да се пребориш и да останеш на това ниво, в което си. Да не загубиш това, което си спечелил. Може да го обжалваш в 14-дневен срок. Мина ли? Защо не си го обжалвала? Значи аз имам и други кризи, но... Пак ще ги подадем. Само трябва да първо да мине това. И ми спреха пенсията. Ами добре, 25-ти се яви. Ако те е страх, тебе ще дойде с тебе. Да, страх ми, да. Аз ще дойде с тебе, само ме подсети. Да. Ще дойде. Мераба, мераба, съкълма, съкълма. Гелди, гюрелим сени. İyi misin? İyi. İnşallah daha da iyi olursun. Нали ти се притесняваше за помощните средства, за инвалидната количка и туалетния стол? Знаеш, че вече нали, сме подали до неврологична комисия, която ще ти изготви протокол, за да кандидатстваме пред социалните да вземем тези помощни средства. Нали разбираш, че три неща сме направили нали, и те наистина ще се случат. А лекарите, сестрите, как се... Държат се много за асоциирани. Сега пускай към малко да си го напускам. Повечето хладилник, там на хладилник. Отново на хладилник. Не, в хладилника да не е. Хладилник, как си приема? Това не е скъп чето. Не, не е. Само на бълзник. Наистина хладилника е горе. Ма какъв е този хладилник? Хладилник, където държат горе при храната, млеката на децата, на бебетата. Тоест те не могат, нямат достъп до хладилник, така ли? Да, той хладилник, да, нямат достъп. Който ние ще я защитим. Въпросът е тя да я застане. Защото тя е потърпевша, не ние. Ние не можем да го докажем, ако тя не го каже. Много е важно, като започнеш с този казус, да го решиш до край. Това може да продължи и месец, може и два, може и година. При мен се случва и с години. Да не се откажеш от работата, която си започнал. Не, ами аз трябваше да го придружа до болницата, да го настани и това е. Хората имат нужда. И много често единственият човек, който ще помогне съм аз. Аз защо казвам, че всеки случай за мен е като битка, която трябва да спечеля. Защото от изхода на тази битка зависи здравето, а много често и живота на дадения човек.